Каварна се радва на мек климат през цялата година. Най-студени са месеците от декември до март, като температурата тогава е около 5-10 градуса. Близостта на морето спомага зимите да не са прекалено студени, независимо от сезона обаче трябва да сте подготвени за вятъра, който най-често е със северна посока. Лятото започва през месец май и продължава до края на септември, то е слънчево и не твърде горещо с температури между 25 и 35 градуса. Морската вода достига до 23-27 градуса. Каварна е известна и със своята богата история, датираща още от времето на траките, които заселват платото на нос Чиракман и образуват селището, наречено Бизоне. Носът години наред е бил ориентир за мореплавателите. След разрушаването и потъването на селището в морето след силно земетресение го заселват римляните, осъзнали стратегическото място на Чиракман. През 6 век с идването на по тези земи на славяните и прабългарите, Бизоне е преименуван в Кървуна. Община Каварна е прочута и с легендите си, които я обгръщат в мистицизъм и загадъчност. Някои хора вярват, че скалистият бряг на Калиакра е с червеникав цвят, защото се е напоил с кръвта на загиналите в различните епохални битки. Една от мистичните истории разказва как по време на османското робство, Свети Никола, чийто параклис е построен там, се опитвал да избяга от османците и Господ му помогнал, като удължавал земята под краката му все по-навътре в морето, и така се формирал нос Калиакра. Друга легенда разказва как 40 български девойки сплели косите си една в друга и скочили в дълбоките води на Черно море, решени да загубят живота си, но да запазят свободата си. Община Каварна разполага с прекрасни и много различни плажове. Централният плаж в града, който наскоро беше напълно реконструиран, предлага възможност за спокойни часове на отдих. Курортът Русалка е разположен на едно от най-уникалните места по Черноморието, където се простират отвесните червени скали над морето и малки отделни плащчета, водещи до Птичия залив. Плажът Болата, включен в 100-те най-красиви плажове на Земята, предлага възможност не само да се насладите на слънчевите лъчи и плуване в тихите и топли води на залива, но и за риболов. Почитателите на лукса и удобствата задължително трябва да посетят плажа на комплекс Тракийските скали, намиращ се точно под село Топола. Привържениците на приключенския туризъм не бива да пропускат възможностите, които предлага крайбрежието на Каварна – парасейлинг, каяк и гмуркане. Природно-археологическият резерват Калиакра обхваща близо 700 декара диви степи, завършващи с отвесни пурпурни скали с височина до 70 метра. Това е една от първите защитени територии на България, включена в 100-те национални туристически обекта. Заливът Тауклиман, заедно с неговите терасирани склонове и изобилие от топла минерална вода, е дом на хиляди птици, които спират да починат тук всяка пролет по време на миграцията си към Африка. Местността Яйлата, която е обявена за археологически резерват миналия век, предлага своята богата история, флора и фауна, които завладяват с уникалността си. Градският музей в Каварна разполага с експозиция от най-атрактивните находки от района – фотографии, стари книги, оръжия, рисунки, както и огромно количество находки, придобити при разкопките на многобройните обекти около Каварна. Етнографският комплекс в града е изграден на мястото на първото българско училище тук. Състои се от къща-музей, възстановена чехларница, работилница за дантели и двор. Банята Хамам показва как точно са изглеждали турските бани през средновековието и заедно с старите чешми тя е уникален архитектурен ансамбъл от 15 век. 6 от старите магазини на пристанището в Каварна са обявени за архитектурни паметници на културата от епохата на Възраждането. Комплексът е изграден от солидни дялани каменни блокове, част от които са взети от крепостта на нос Чиракман. От 2017 година в Каварна отваря врати и единственият у нас и шести в света – музей на водката. Изградените през Възраждането черкви в Каварна и до днес са духовни средища на християнската вяра. Църквата Свети Георги е най-старата запазена възрожденска сграда в града. Своеобразната архитектура и ценните икони я определят като уникален паметник на културата.
Възрожденската черква Успение Богородично се намира в централната част на град Каварна, покрай пътя за пристанището. Градежът на черквата е масивен, от добре оформени правоъгълни каменни блокове. Днес църквата е изцяло реставрирана. Каварна организира редица фестивали и събития в културния си календар през цялата година, като голяма част от тях са съсредоточени през летния туристически сезон. В цялата община могат да бъдат посетени редица концерти с класическа и съвременна музика, изложби и фестивали. Село Камен Бряг предлага своите джаз вечери под открито небе и фотографския си пленер. Село Българево отбелязва през месец август фестивалът на Пъпеша. Огнената фиеста на нощи Ракман радва посетителите си със светлинното си шоу. Вече 15 години Каварна е домакин и на младежкия фолклорен събор с България в сърцето, в който участие вземат фолклорни състави от десетки държави, които представят на сцената на фестивала българския фолклор и неговите разнообразни проявления. През лятото на площада в град Каварна се провежда и рибният и миден фестивал, по време на който могат да се опитат различни ястия, приготвени от местни и чужди майстори на кулинарното изкуство. През последните години Каварна привлече инвеститори, като в самия град и близките курортни населени места бяха изградени редица комплекси, предлагащи разнообразни възможности за забавления. През 2018 година близо до селото Пола беше изграден аквапарк – едно от любимите места за малки и големи, готови да се отдадат на водни забавления. Аквапаркът е разположен над един от най-красивите морски заливи и разкрива уникална гледка към Черно море. Почитателите на голфа могат да се възползват от невероятните условия на комплексите, разположени около Каварна. Тук се намира един от най-красиво оформените голф курсове в света, простиращ се в близост до назъбените скали, които го отделят от водите на морето. За рибарите община Каварна предлага невероятни възможности за риболов, както от брега, така и с лодка в морето. Организират се курсове и за подводно гмуркане. Единствената ферма за охлюви в Европа, която разполага и със собствен ресторант, е в село Българево. Там можете да се насладите на деликатеси от охлюви, приготвени със свежи продукти от фермата и да се потопите в уютната атмосфера на провансалския стил. Малко след село Българево се намира и известната мидена ферма Дълбока, разполагаща също със свой ресторант. Мястото е предпочитано и много посещавано, защото съчетава в себе си вкусната морска храна, невероятната природа на Каварненското скалисто крайбрежие и неподправената атмосфера. Въпреки че Северното Черноморие става все по-предпочитана дестинация както за българските, така и за чуждите туристи, цените в този регион все още са поносими. Разнообразието от места за настаняване могат да задоволят всеки вкус и да бъдат избрани според парите, които сте готови да отделите за своята морска почивка. По Каварненското крайбрежие могат да бъдат открити и напълно безплатни места за плажуване, каквото е, например, заливът Болата. Това са 10-те причини, заради които си струва да посетите община Каварна. Разбира се, вие бихте могли да откриете и своите причини да се върнете отново тук.